Година беше първият син? 63-та. Как се казва той? Серджо. Серджо. Втория? Втория се казва Радио. Ой. Коя година е роден? Тя му борка. Най-много уважава него. Кой? Най-много уважава него. Най-много уважаваш Иво. Не. Втория. Втория. Как се казва той? Да, да. Обаче не можа да му се просто Не можа да му видиш очите, какво става? Как ще да... За бащата никой не направил, винаги не направил. Винаги. И майка ми, виждам сестра Бадара, ако разнеш. Сега признаем, да. Аз съм младши, работи. Ще може да става. Те есть как да. А третия син, как се казва, дядо Исмаил? Най-голям бандит. Най-голям бандит. Ердинч се казва. Как? Ердинч. Ердинч. Да. Най-голям бандит. А четвъртия? Той не знам дали е бандит, обаче къде му идва пак. Как се казва четвъртия? Съба. Как? Съба. Аз не разбрах, ама. Мустафа. Не мога говоря. Мустафа. Мустафа. Да. Мустафа. Значи само за втория не се сети как се казва. Просто е. Ердинч. Ердинч е третия. Мустафа. Четвъртия. Първо съвсем идея. Сината ми. На работа ме чудам от жена. Това е. Имам друга жена, обаче. Това е работа, да. Уважавам се, слушай, няма го да уважавам. Уважавам се ти.